Здравейте, Несебър! Изпращам още една седмица, в която не се разминаха общински скандали и неуредици. Говоря конкретно за строителството на новият корпус на училището в Несебър. Трябва да направим много важно уточнение. Обществен съвет Несебър от години апелира да се увеличи базата на училището в Несебър, за да може да се мине на едносменен режим. Затова говорим още 21-та, 22-та година апелираме това нещо да се случи. И ние много държим и се радваме за този строеж, който започна. Но, разберете, това трябва да стане, спазвайки се закона. Не трябва да се унищожава културното наследство. Процедурата позволява да бъдат събрани гробовете, ако има такива, преместени, да се събере всичко, което е ценно, не да бъде изхвърлено някъде и после преровено. И след това може да се строи, това не отнема кой знае колко много време. Тоест не е нужно да се бърза. Това е на първо място. И на второ, строителството трябва да бъде качествено. Защото ако за един подземен паркинг, в който се намирам в момента, знаете точно кой е паркинга на Баямет, който тече и е опасен, той е на ниво -1 по земята. А представете си, ако по същия стандарт и качество някой построи и реализира училището в Несебър на 4 етажа. Една единствена фирма реализира всички компоненти, от копане, груб строеж, вътре обзавеждане, ток, и така нататък. Така че изключително е важно това, което се строи, да бъде качествено. И понеже ние нямаме доверие на община Несебър и фирмите, с които работи, нито на контрола на строителството, очевидно оглеждайки се в тази мизерия, наречена паркингът на Баямет и много други обекти, които са правени, ние сме длъжни активно да следим процеса и да пазим именно заради безопасността на нашите деца. Така че не може, макар че община Несебър е богата, не може по такъв начин да се пилее обществен ресурс и да се правят сгради, които после трябва да бъдат събрани и правени наново. Поради тази причина ние ще следим всяка една стъпка на всеки един обществен обект, който се строи от тук нататък.